Здравейте, приятели! Искам да ви представя едно невероятно ножче, изработено от нераждаема дамаска стомана. Острието е с размери 110 мм дължина, 20 мм ширина и 2,8 мм дебелина. Невероятна шарка. Закалено е на 61 единици. Както следва, имаме нераждаем гард, разделители G10 и месинг. Тук имаме стабилизиран кътник от мамут от Сибир. Следва нераждаема тапа, огледално полирана. Дръжката е изработена от стабилизиран турски орех. Просто уникална. Невероятна красота. Тук имаме подвес с две парченца остатъци от дръжката, също с невероятна красота, и нераждаеми украшения. Удобен нож, мезенце. Ножа е така наречените ножове за носене в чантичка. Компактни размери, но все пак не е малък нож. 10 см и половина острие, даже може би и към 11 клони. Доста сериозна дължина. Тук имаме канийка, изработена с десена и цвета на дръжката. Също невероятна изработка. Както виждаме, шит, лепен и нитован. Да е честит на собственика. Лека вечер!